Точно преди 1443 дни, на 7 юли 2021 година, тук стояхме на същата сцена, не повече от 4-5 души и знаехме какво ще се случи. Днес имаме най-голямата чешка индустриална инвестиция в цялата история. Това ни прави особено горди. Това е първа голяма инвестиция и от името както на Българо-чешката бизнес камера, така и от името на BTL се надяваме наистина това да е нещо, което да повлече крак и не само в Пловдив и други градове да имаме това, което днеска виждаме. Дами и господа, моля вашите аплодисменти за екипа на BTL. BTL е международна компания, лидер сме в разработването, производство и търговията на електронна медицинска апаратура. За да стигнем до тук, изминахме доста дълъг път. Стъпвайки в България през 1998 година, с идеята това да е търговския офис. И към днешна дата, тук в България, в град Пловдив, в тази база зад мен, се намира единственото производство на BTL за крайни изделия за цял свят. Пожелавам на екипа на BTL много успехи, много покорени върхове и на всички нас много здраве и късмет. Благодаря ви! Най-крупната инвестиция в Пловдивския регион от години и най-голямата чешка инвестиция до момента в България. Тази инвестиция представлява един модел, в какъвто ние искаме да се превърне цялата българска икономика. Искам да пожелая на ръководството, на всички служители много бъдещи успехи. Искам този пример, който дават за прекрасно взаимодействие с местната власт, за едни истински партньорски отношения с бизнеса в Пловдив, който доказва всеки ден своята жизнеспособност, с обществеността на Пловдив, да ви пожелая все така да вървите напред, да бъдете един истински модел за подражание и да издигате на още по-високо ниво икономиката и индустрията в България. На добър час! I think that even a quick glance at the production facility proves me right when I say that this is a truly unique project that combines innovation, international cooperation, and Bulgaria's growing importance in the field of high-tech manufacturing. I dare say that this factory is actually a bridge between the Czech Republic and Bulgaria, bridge between foreign specialists and local experts, bridge between high technology and human health. I wish you success and growth in your business activities and look forward to further mutual cooperation. May you prosper well. Това, което мога да ви разкажа, е, че за да се случи това зад нас, това, което Веско сподели, отзад има едни над 700 човека, които в продължение на 20 и няколко години доказват, че те са образовани, те са изключително гъвкави и способни и високо ефективни. Това е причината BTL да е в България, това е причината BTL това да е единственото и производство за крайни изделия в цял свят. Това, което ще видите в тази фабрика, са не само думите, които чувате. Иновации, роботи, изкуствен интелект, научна и развойна дейност, високи технологии. За нас тези думички са ежедневие и ние залагаме на тези неща, за да може да пробием на световният пазар. В историята на BTL продуктите, които са инсталирани в различни точки по света, в болници, медицински центрове, всички тези продукти, дами и господа, в рамките на 60 минути могат да направят диагностика или терапия на над 1 милион човека. Ето това е мащаба, с който BTL работи. И аз смятам, че ние трябва да сме горди, защото тези продукти се произвеждат тук в България от българска ръка. И вече 27 години ние доказваме, че с хъс,
желание и разбира се много работа, в България могат да се постигат големи успехи.